Сериозни материални щети са нанесени на сградите в близост до експлозията. Изпочупени са прозорците и на няколко автомобила. На място са пристигнали и сапьорски екипи, които претърсват за още експлозиви. Чух експлозията. Замаяме, защото беше много мощна и силна. След това органите на реда ни предупредиха, че може да има бомба, защото са открили подозрителна чанта. Казаха ни да внимаваме. След първоначалния оглед се смята, че взривното устройство е задействано с таймер. То е било поставено в раница до входа на сградата, където се намира офиса на Бизнес Федерацията. Инцидентът е станал около 3 часа и 30 минути местно време. Предполага се, че експлозията е дело на местни групировки, а не се касае за терористично нападение.